Шестоъгълник. Да, знам. Като бензин на едното място има кислород. Да, знам, просто не се получава толкова красиви. Ще го писах къде. Идеята е красиво съкровище. Идеята е да е красиво. Трябва да има по-много показания какви колко съм ги чердал, няма да ти кажа просто. Просто начертайте как е алфа и как е бета. То зависи само. Да, кой ма вика? Все да, хващате къде ли са. Правите. Ще имаме двойки. Аз надявам поне на това. Добре. И значи гледате тук, мисля, че номерираха 1, 2, 3, 4, 5, тук е така. Значи тук OH групата е от дясно. Значи идва от долната страна. Чао и горе. Горе е хашна. След това гледате другото. Пак е долу, идва от долната страна, хашна отгоре. На третото, всъщност те са на третото е тук, ОХ е ляво, значи идва от долната страна. Йо, вечера ще пратя визитки на нежданите. Тук пак ОХ. Ще правим визитки. И тази група, CH2OH, винаги е отгоре. За бета глюкозата е същото. Само че от това хаш, ОХ, дете първото, горе е ОХ, а долу е хаш. Иначе е същото. Да. И тук да видим. Да, тук е OH. И другите ги преписваш също. Да, другите са същите. Нещо се е И това е алфа, това е бета. Да. Не, това е гама, а това е делта. Бета е така. Като ги събереш, Ние, защото нещо не съм го чуя и не знам. Глюкоза е така, бета. Не те объркаш. Вземаш ще повярвам. Глюкоза няма. Аз еднорога търся. Това е. Аз сядам до 10. Nice.